Музика Мурат Евгений. Готовете не? Сценаристи Ще Озан Юрдаков, Симан игра на Юрдаков, Юмен Minecraft. Генч, Али Ейдън. Режисьор Орхан Уус. Best. Сега другото сървър. Айде да беге. Много проблеми ни създадохте нещастника. След вас всеки ден идва полиция. Губи съм аз и Марш, ръцете си. вървете по дяволите. Гониш. Ела насам. Къде е някакъв сървър? Ела ми. Така. Добре, Изчезвайте ще от тук, игра на негодници. Уж не сте доволни да се врете, където не ви е работата. сървър. Хайде, марш от Хайде, Може да да чуеш няма. много слушаш телевизора, чакате, ще го... Да. Добре вечер. Така. Не, защо ви трябва да се отключи? Арде. Защо няма? Ето вижте, нямам. Кача аз пита, бе. От днеска ще има и хора, и само да кажа, поне и да само да кажа няколко, един-два месеца, един месец, няма да снимам, защото има много домашни. Заради това правя само два епизода, някакви си игри, види. Трябва поне една да включат. Включиха. Включиха тук. И да. Три епизода. Ще бъде на Skywars. Три епизод ще бъде на... Кой мисля пак? Ще бъде малко PvP. Да, това ще е за трите епизода. Какво друго да кажа? Сега колко ви е люто, нямах иди. Люти. Може чухте това. Ще се върна, когато почна в Байгот аз. И ще написна за 30 сега гледам някакъв тука филм. Тук почни... Ой, почна. Такъв паркур, така е олимпийския паркур. Няма никога оръжие, ама е сериозно. Ай,
можах да обаче да го взема Зараз не трябва. Това се едно. Водата. Ало, сега почва битката. И ще има епизоди на лаптопи. Не знам на Skywars следопъти. Но ще се опитам някак си лаптопа да помоги въобще. Скободари! Ау! Защо съм на едно кръве? What the fuck? Вау, това не се вярваш. Гари! Ще обра още маничка. Искам да читам. Ако не знаете как се читва, ще е лошо. Ако... Храна! Това ми трябваше само. Ако не чувам. Да едно кръв съм заради това бягам. Хора. Имате ми късмета. Да умживея, бе. Често. Ще да хубаво. Паче е злати. Може сега е. И няма охрана. Чест. Вау. Вижте. И 100 часа преди 1969 година отвори този чест. И както видим, много ще било. И ето го честия запис да появи. О, качила аз. Че ако не вече ми са шапъца. Ще някой да ще го убия, хора. Пожелайте ми късмет, моля се. Пак то скари отиде. Вижда го е там. Те са ти, виждате? Виждате какъв тип са. Представете ли си? На вас няма да се стори така. Гати аз така интернет имам. Може да съм, заради сега съм в кухнята, може заради това стара ми влаки толкова. Няма охрана, това е гадното. Рефил на чест. Не видях. Как сетите за хора? Повярват. Ох. Лак. Кой ще кажете? Кой ще кажете хора? Кой ще кажете за моя прекрасен лак?
до Майнкрафта. Толкова за Майнкрафта, ама кога се прави. Кога се прави, не мога да си сложа чистите гараже. Таран, тарарарараран, тарараран, тан, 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 таран, таран. Ще отида татка по-хубав в интернета път. Начин ще бъде път. Трябва бързо да учим, защото след малко ще свършим епизода. Кръв съм хора. Айде, умря. И хора. Това ще бъде. Чуждате. Скидаме друг. Това ще бъде. Да не хареса ключето. Да потерете. И...